апетити на насекомото Йордан Радичков. Като поживяхме известно време в гнездото, нашите викат: «Хайде, време е да се научите да хвърчите и да започнете сами да си изкарвате прехраната». Въобще не беше много строг човек. Той рядко приказваше. Помня, че той ден дойде много намусен. Котка беше отскупнала две пера от опашката му. Той кацна на гнездото, постоя замислено, каза 2-3 пъти «Хм-хм» и започна да ни изхвърля от гнездото. До тогава никой от нас не беше хвърчал. Помня, че много се изплаших, размахах ужасно криле и се залових на първата клонка. Дълго време ми тупаше сърцето на клонката, докато се успокоя. А баща ми 5 пари не даваше. Че ни страх, ми хващаше едно по едно връбчета и ги хвърляше от местото. Те пищеха и хвърчеха и нито едно не се уби, макар и всички да изпопадаха на земята. Накрая дойде редът на Чир. Чир си бутеше все у баща ми да го изхвърли, но баща ми сякаш не го забелязваше. Накрая го забеляза и него хвана с човката за шията и така го метна, че Чир полетя с опашката напред. Както летеше с опашката напред, той започна да трепери с крила и благодарение на това треперене се крепеше за въздуха и не падаше. За първи път виждах врабец да хвърчи на заден ход. Оки не само врабеца ми, никоя птица не бях виждал. Чир похвърча на заден ход, после се преметна и почна да хвърля с главата напред, както хвърчат всички птици, и се приземи и той при останалите. Докато цъках с език и се чудих на Чира, баща ми подхвъркната ме блъсна от клончето и аз полетях надолу като камък. Добре, ма по едно време се съвзех, почнах да треперя с крила, хванах се за въздуха и се спуснах съвсем леко на земята. Отгоре чувам гласа на драги ми господине. Той се кара за баща ми. Не смей да ме випаш, драги ми господине, не се роди още той, дето ще седне да научи мене на хвърчение. Не смей, не смей. Но баща ми никак не го слушаше, а ми го запокити и него. И той, щом тупна на земята, веднага почна да й се кара, че била много твърде. Той пък да вземе да падне на камък. Драги ми господини, пищеше врабецът около камък. Не можа ли малко да си отместиш, като ме виждаш, че идвам отгоре? Тогава при нас дойдоха баща ми и майка ми. Баща ми се усмихваше и ни попита наперено. Как е, юнаци? А ние отговорихме още по-наперено. Отлично. Но баща ми не вярваше да е много отлично, защото ни попита бият ли ни силно сърцата и ние казахме, че бият като тепавци. Сега, момчета, каза би баща ми, вие се научихте да хвърчите. Извинявайте, че бях малко строг към вас, но наука без строгост не се постига. Мама от своя страна разправя, че ако човек седне да се гледа, той никога няма да се научи да хвърчи и да се изкарва сам прехраната. Двамата си запретнаха да ни дават уроци как да си изкарваме прехраната, как да хващаме мравката, как да нагоним летящото насекомо. Изобщо всичко, което едно връбче трябва да знае, ако иска да не умре от глад. И ни завещаха нашите родители да бъдем непрекъснато в движение и да гоним всичко, дето край нас е в движение. Тогава и трапезата ни ще бъде богата. На този свят всичко с труд се постига. Слушал съм мнозина да казват за някого, че си живее като птичка Божия. Никакви грижи, никакви ядове, никаква работа, ами си хвърка по цял ден и сета на ника. Преди и още да изгряло слънцето, ние тръгваме на работата, трепем се през целия ден да намерим храна, а кога за пролети почваме да правим гнездата си, да отглеждаме чели, да я учим да хвърчи и така нататък, и така нататък. Веднага трябва да ви кажа, че това не е истина. Да си призная вечер, когато се прибирам, едва махам крилата си. Толкова много съм уморен. Но аз се увлякох и отидох много напред, а пък бях обещал да ви разказвам всичко, както си е ред по ред. Нашите, щом ни дадоха къл, как да живеем на този свят, отлетяха. А ние постояхме и усетихме, че сме гладни. Огледахме се. Кърнес хвърка всякакво насекомо, а и пеперуди също така хвъркат. И решихме да почнем да ги гоним. Ако някой си увлече и си отдалечи много, то дървото ще не бъде спорен пункт. Дървото се вижда от всички страни и човек, колкото и далеч ще отиде, пак ще види върха му, как се извисява над полето. На мене много ми хареса една пеперуда. Тя хвърчеше над ливадата, ама толкова наперено и спокойно, че аз реших в себе си, че щом подхвъркна и ще стигна. Подскочих и си понесох ходир пеперудата. Но тъкмо да я настигна, тя се изви, да полетя право нагоре, сякаш беше вързана с конец и някой я повдигна и измъкна изпод носа ми. Набрах скорост и се понесах ясно нагоре, но
Тук му да е достигне, пеперуда да се отмести изведнъж наляво и похвърча доста време все така наляво. Аз наляво не мога да хвърча. Трябваше да направя завой, да му правя завой, пеперуда да тръгва надясно. Не се отказах от нея, а и аз завих надясно, за да остана пак с пръст в устата, защото проклетницата се спусна към земята, подобно камък. Сега мога да си призная, че тогава пеперудата ме направи на маймуна. Душата ми отиде чак в петите от умора, но накрая догоних и я свалих на земята. Тя се би изкрила от земята, но аз я настъпих и с един удар на човката откъснах главата й. Пеперудата трепна и замря. Ако ви се случи някога да преследвате хвърковата животинка, помислете си дали не се залавите с пеперуда. Това насекомо не хвърчи по никакви правила, ами се щуре нагоре и надолу, наляво и надясно. Ще помислиш, че е смахнато или че пък не знае в каква посока да върви. Макар, че това е само на пръв поглед, защото пеперуда да знае много добре на къде хвърчи. Тя прави тия маневри с въздуха, за да се спасява от преследвачите си. Казах, че пеперудата много ме измори, но пък още първия ден ме научи как да планирам и да правя бързи маневри. Да бъда сръчен и повъртлив в занаята си. Трудните уроци са по-мъдри и по-благодарен за човека от лесните. Това съм го изпитал и го знае от опит. Лесният урок се освоява с леснина и от него почти нищо не научавате. Трудният урок иска много пот, но пък като усвоите урока, за цял живот ще ви държи влага. Та, като откъсна главата на пеперудата, тя тропна и замря. Тогава чух, че се вика от другия край на ливадата, дето беше ръката. Връбците подхвъркват, отикат си ужасно врява. Без да погледна пеперудата, подскочих и отлетях при врявата. Кога пристигнах там, какво да видя, приятели? Нашият чирсик мурнал в ръката, захапал щовка една риба за опашката и плувал подводно. Връбците крещят и му вика да пуска рибата и да излиза веднага на сушата, защото ще се удави. Но чир не чува нищо под водата, държи рибата за опашката и пет пари не дава на вашите тревоги. Питам нашите от кога чир е под водата, те ми разправят, има няма един час. Цял час под водата, извиквам аз. Той е чир е луп. И се спускам под водата, измъквам чир на сушата. Той целия вир вода залита едва се крепи на краката си. Смахнах ли си, питам го, да стоиш цял час под водата с тая глупава риба? Защо смахнах? Не разбира, че нали трябва да преследваме и да хващаме всичко, дето се движи и бяга пред нас. Тая риба искаше да избяга. Почнах тогава да обяснявам на чир и другите също му обясняваха, но той не разбира нищо. Тогава се ядосах, ударих го по главата и той веднага разбра. От тогава реших, че винаги преди да обяснявам нещо на чир, най-напред ще го ударам по главата и после ще му обясня, ако искам да разбере. Заведох го при пеперудата, дето бях хванал, ударих го по главата и му дадох да яде. И чир разбра всичко. Той взели цялата пеперуда, на мен остави само крилата. Дъвках, дъвках и все ми присядаше, но нали бях гладен и изядох крилата. Да ви кажа ли, ако някога ви попаднат крила от пеперуда, хич не си правете труд да ги ядете. По-суха храна от това едва ли може да се намери някъде.